Завършвам с нещо успокоително за тези от вас, които вярват на маите, но в същото време се ужасяват от зловещите им пророчества. Маите всъщност не са прогнозирали край на света през декември 2012 година. Нещо повече, те дори въобще не са очаквали светът да свърши някога. Това са изводите на учените, следвали най-стария календар на маите. При това индианско племе няма прекъсване на календара, а край на един цикъл и начало на друг. Според учените, за разлика от нас, тези наши древни предшественици са търсили не знаци за край, а потвърждение за вечност и тяхното предсказание, че 7000 години занапред светът ще продължи да съществува. Американски археолози откриха нов календар на древните май. Той е най-древният откриван досега и за разлика от останалите не съдържа и намек за края на света. Древният календар на маите е открит в Гватемала и датира от 9 век. Група археолози от университета в Бостън започват разкопки в един от най-големите мъртви градове на маите, открит преди 1 век. В една от древните постройки учените откриват фреска с астрономическа таблица, описваща слънчевите и лунните години, както и дългогодишните цикли на движение на планетите Венера и Марс. Според новооткрития календар, светът ще съществува поне още 7000 години. Преди тази находка, познатите на археолозите ръкописи на маите датират от 14-15 век и в тях летоброенето свършва на 21 декември 2012 година. Затова мнозина тълкуват тази дата като края на света. Тази версия намери много привърженици. Според проучване, всеки 10-ти жител на планетата вярва, че краят на света ще настъпи тази година. Завършваме с добрата новина, че краят на света се отлага с поне 7000 години. Американски археолози открили в Гватемала нов календар на маите. Той е от 9 век и не съдържа никакви намеци за край на света на 21 декември 2012. Маите изчислили, че светът ще продължи да съществува поне още 70 века. Сега по BTV следва специалният призив на президента Росен Плевнелиев в подкрепа на кампанията да изчистим България за един ден. Приятна вечер!